Сега казвам добро утро на нашия гост, политолога Петър Чолаков, с когото ще говорим за политическите скандали от последните дни. Той вече при мен в студиото. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Преди скандалите да... Докато току-що говорихме за протестите в страната, които предстоят поредните протести, не ви ли се струва, че като че ли станахме страна малко на крайностите? В един момент нямаше никакви протести назад във времето и взаимно се обвинявахме в липсата на гражданско общество. Сега пък всеки ден протести. При всяко положение наличието на протести не е нещо, което трябва да бъде възприемано според мен по някакъв негативен начин, защото е ясно доказателство. Разбира се, ясно доказателство е, че има гражданско общество, че има интереси, които това гражданско общество изразява, несъгласие с управляващите и така нататък. За мен тук няма нищо притеснително в това, че има такива протести. Факт е, че доверието в политическите институции остава много ниско. Това показват и последните изследвания, така че нормално е при такава обстановка да има протести. Не бяха ли мотивирани различните протестиращи в различните сектори от това, че правителството се подаде на серия от протести? Излиза 10 души на площада. Правителството не бих казал, че се подава лесно на искания на протестиращи по една или друга тема. Добре, не лесно, но постигнаха. Тези, които излязоха да протестират, постигнаха в последно време, като се започне от БАН, и даже не знам дали техния беше, колко назад трябва да се върнем. В случая с БАН беше дадено едно значително по-малка част от парите, които поиска академията. Тя поиска 80 милиона, беше дадена, цитирам по памет, една осма, мисля, от сумата, което е доста под това, което беше поискано. Протестите бяха спрени. По отношение на Пирин, темата е много голяма. Знаете, че има най-малко поне две различни гледни точки. Едната гледна точка е, че става дума за опит за застрояване на практически да се случи това, което се случи вече по Черноморието. Значи, това за мен е най-очебийният, най-показателният пример. Отвъд всякакви конспирации, след като имаме тази ситуация, която вече се е случила по Черноморието, където е бетонирано край брежето, всеки е бил или е чувал, както се казва, за хотели, в които са на първа линия, плащаш ни добри пари, за да отидеш там да си почиваш, оказва се, че на третия етаж няма топла вода, защото бизнесмена, да си изразя по такъв начин, който е бързал да отвори хотел, е платил на когото трябва хидроинженер или специалист, за да издаде разрешително, че всичко е наред, а нещата са претупани. И опасението на хората е, че това нещо ще се случи, в някаква степен вече се изслучва и в планините. Така че, отвъд вече конкретната тема, втори лифт, за втори лифт, против втори лифт, и да не влизам вече и в конкретни имена. Знаете, че напоследък много се говори за и по повод, и разбира се, на интервюто на господин Борисов, което предизвика много вълни, и за ролята на Цеко Минев, и така нататък, и така нататък, в застрояването там, какви са неговите интереси. Но отвъд всичко това, мисля, че има реални основания за опасение, и мога да разбера, без да се непременно солидаризирам, да не взимам страна, но мога да разбера това, че хората излизат и протестират. А не сме ли отново много крайни? Имах преди, че от друга страна се оплакваме, че много бавно настигаме европейците по стандарт на живот. За да се случи това, една брой пъти е повторено, че трябва да се развива икономиката, да има производство и така нататък. Но тук не само за лифт. Тук, където и вече в страната да тръгне някой да иска да нещо да направи, веднага скачат живеещите там най-малкото, против това. Искаме да си останем така с трънчетата и с хращетата, и после пък искаме в същото време и високи пенсии и заплати. И то няма как да стане това нещо. Да, тук съм съгласен, че разбира се, бизнесът има своите интереси и в някои случаи се сблъсква с частни локални интереси от хора, които са заинтересувани нещата да си останат по-старому. И това по-скоро е във вреда на, може би, публичния интерес, да го кажем по такъв начин. Не мога и това. Но притеснението сред голяма част от обществото, което според мен е напълно основателно, е, че бизнес проекти се реализират. Особено по отношение на ролята на публичния сектор, това е, което искам да откроя, се реализират за сметка на всъщност защитаването на корупционни интереси.
Ще взема конкретен пример и ще дам конкретен пример, ще взема повод от последния доклад на Transparency International, който беше обявен вчера. За 2017 година България продължава да бъде най-корумпираната държава в Европейския съюз. Не само това, за последните 5 години няма никакъв прогрес по отношение на борбата с корупцията. Казват го черно на бяло. Ние сме като не само зле за Европейския съюз, на фона на Европейския съюз, се нареждаме до държави като Буркина Фасо. От гледна точка на чистотата, т.е. липсата на корупция, разбирайте наличието на корупция. Добре, как я мерят въпросата корупция? Не, че не си знаем какво ни е деречето, но все пак как я измерват корупцията, вместо, да, че са толкова категорични? Аз да преразказвам как се измерват. Те имат много ясно описана методика. Всеки един от нашите зрители може да отиде на сайта на Transparency International и да види начина по който се измерва. Има си емпирични индикатори. Не е, както се казва, нали, на око да седат и събират се в една стая и казват, дай да видим сега какво е положението с корупцията в България. Май не е добро. И ще ги сложим на 71-во място, което имаме ние. Дори за Балканите, за балканските страни ние сме зле. Страни е включително някои от държавите в бивша Югославия. Добре, въпреки това обаче, рейтинга на правителството е добър. Зависи кого питате. Това идва от да кажем, позитивите от външната политика на премиера Бойко Борисов и правителството или не съвсем? Вижте, и според вас как всъщност се влияе тази външна политика? Значи, първо зависи кого питате. Различните социологически агенции, виждам, че колегите от Тренд са извадили ни данни, които показват едно приличен рейтинг, макар че под 30%, 20 и няколко, цитирам по памет, не ги знам наизуст, нямам ги пред себе си, но да видим как е положението с отделни министри. Когато говорим за одобрение и рейтинг на правителството. 12% е одобрението на Валери Симеонов. Тук няма разминаване. Вице-премиера Валери Симеонов. Няма разминаване между колегите. 12-13%. Това е може би е нормално. Той е по-такъв темпераментен и краен в изказванията си. Рейтинга му беше по-висок, но се срива последните месеци следствие на изказвания, които очевидно не му носят позитиви, да си за дипломатично. Обединените патриоти са на изпадане в момента от фактически възможността да бъдат представени в политическата система, защото са около 5% им дават, ако изборите бяха днес. Това са трите партии заедно. Аз направих една прогноза, казах го преди една година и виждам, че се потвърждава в момента. В момента, в който започне да пада подкрепата в тези партии, защото тези партии, патриотичните, се чувстват добре, когато са в позиция, когато говорят против статуквото и така нататък, ще започнат да генерират все повече скандали, от което се обтягат и отношенията с ГЕРБ и с Борисов. Виждате, че това е което просто все по-активен става Валери Симеонов в това отношение. За съжаление, обаче, за негово съжаление, не само, че не е продуктивен, не само, че не води до повишаване подкрепата този тип действия, по-скоро обратното. Добре, останалите скандали, които се случват и в парламента, и извън, изблъсъка между управляващи, премиер и президент, какво влияние оказаха? Конкретно ще говорим и разбира се за самите скандали, но докато говорим за рейтинга, те оказаха ли някакво влияние или хората вече отдавна са свикнали с... Сега, това трябва да... Първо искам да кажа, че доколкото разбирам последните проучвания, които излизат от колегите, не хващат някои от най-новите развития. Просто няма как да ги хванат. Няма как да хванат, например, скандала в парламента, който се разрази около, около тази декларация, чието автор се оказа за Валери Жаблянов, заместник председател на Народното събрание, която скандализира, според мен, основателно. Голяма част от народните представители, тези от БСП, очевидно не ги е скандализирала, но скандализира също и обществото. Значи, в това отношение трябва да се види по какъв начин се би могло да има отражение действията на мнозинството в парламента, които практически доведаха до, знаете, освобождаването на Жаблянов от поста заместник председател на 44-я парламент. По какъв начин това би се отразило, но това вече едно последващо изследване или изследвания на различни агенции ще го отразят. Не знам дали изследването на колегите по някакъв начин е много трудно, би могло да се установи причинно-следствената връзка, да кажем между това интервю, което направи министър-председателя съвсем наскоро. Въпросите, които той постави, по какъв начин сблъсъкът между него и президента Радев рефлектира върху имиджа на и одобрението на самия министър-председател и така нататък. Това предполагам, че вероятно едно по-следващо проучване, може би, което
вероятно март ще се прави, за да може малко да се слегне, както се казва, пръхта от това, което се е случило, да се успокои малко тази, да се успокои обществото и за да може да се погледне от малко, макар и тя да е къса, разбира се, дистанция, това, което се е случило. Самите социалисти очакваха ли, че ще се стигне до там, до отстраняването на заместник-председателя на парламента, техния представител? Той сами, аз изпомням, че едва ли не е разбрал журналистите в кулоарите на парламента, които му казаха, че му искат оставката, и той реагира като все едно току-що каца от Марс. Нали? Или поне така, може би, изиграно. Според мен сами си създадаха много голям проблем БСП. Първо тази декларация, тук трябва да се кажат ясно няколко неща. Значи, господин Жаблянов вкара едно изречение, което предизвика много голям спор, практически легитимирайки на практика действията на Народния съд, че били неизбежни и така необходими и така нататък. Но в аргументите на ГЕРБ са, че не е само заради това, серия от негови изказвания. Разбира се, и заради позицията му по отношение на ратифицирането на договора с Македония, и заради това, че се отнесе неуважително към паметта на жертвите на комунистическия режим. Тема, която е много болезнена за българското общество и по която тук съм напълно съгласен с мнението на управляващите практически мнозинството в парламента. Един заместник-председател на Народното събрание, сега едно нещо е свободата на словото и правото на един народен представител да изразява една или друга оценка. Тук не може да се спори това част свободата на словото и той не носи отговорност или тя не носи отговорност. Но един председател на парламент или заместник-председател не трябва да разделя българския парламент. Не трябва да провокира. А тук вече отивам и отвъд парламента. Значи, по темата за престъпленията на комунизма, това е, казвам, тема, която много разделя обществото. Тук трябва да се... Към нея трябва да се отнася човек, според мен, много внимателно. Забележете, аз исках друго да кажа. Значи, едно са думите на господин Жаблянов и конкретната декларация. Другото е, че тази декларация всъщност влиза в Народното събрание, значи минава през някакъв през филтъра на ръководството на БСП. Те допускат този документ и едва след като се случи този скандал, го изтеглиха. Че това показва всъщност какви са самите настроения в БСП. Това им е направило впечатление, това изречение, както се казва. И видяхте, че те застанаха плътно зад господин Жаблянов. Значи, не може една партия, която претендира за това, че е социалистическа и практически социал-демократическа, която е за демокрацията, за правата на човека и така нататък, да не ги изборявам всички тези принципи на либералната демокрация по принцип, да има едно такова, то даже не е амбивалентно, даже не е със смесени чувства, ми доста носталгично отношение към бившия режим и една така прикрита симпатия, ако щете, дори към действията на Народния съд. Вчерашното му изказване, 30-минутно в парламента, доста разпалено и доста агресивно. На Жаблянов. Според Цветан Цветанов може да се гледа на него и като стъпка към кандидатиране за поста на БСП председател. Чух по-точно тези думи на Цветан Цветанов. Вижте, това е част от словесната битка в парламента. Според мен е част от словесната битка. А възможно ли е всъщност според вас? Нямам представа дали е възможно. Има доста дълга редицата, както се казва. Доста дълга редицата за желаящи за председател на партията на БСП. Господин Жаблянов е една фигура, която има популярност. Но има и много други. Не е въпроси само на популярност. Тук става дума и знаете за и по-сложни интереси, икономически, които застават сега, да не влизам в такива по-специфични и пикантни детали, но... И още нещо важно, което се случи. Президентът наложи вето на промените в закона за банковата несъстоятелност. Да. Един от вносителите е точно Делян Пеевски. Има ли нещо общо? Това вето с сблъсъка между президент и премиер, когато се намеси името на Делян Пеевски. Съвсем скоро. При всяко положение, аз казах миналата седмица в едно интервю, което дарах за Националното радио, за БНР, за преди всички казах, че последователността изисква президента Радев, след като е споменал името на Делян Пеевски в един негативен контекст, да го кажа по такъв начин. И с всички неща, които каза и в тази престрелка, която се случи словесна между него и премиера Бойко Борисов, да наложи вето върху
закона за изменение и допълнение на закона за банковата несъстоятелност, получил популярното наименование закон срещу разграбването на вторичното разграбване на КТБ. Сега, по отношение на мотивите, да бъда така по-конкретен, по отношение на мотивите на президента, основният акцент в мотивите на президента е, че в преходните и заключителните разпоредби на този акт, чието инициатори са трима народни представители от ДПС, освен Делян Певски, това са Хамид и, разбира се, Цонев, че в тези преходни и заключителни разпоредби фактически се въвеждат ретроактивни действия, които противоречат на основни принципи на правния мир, както се казва в България. Че ретроактивно действие на един акт просто няма как да бъде прието, няма как да бъде, ако щете, дори оценено позитивно или да бъде допуснато на една следваща инстанция, която е Конституционния съд. Но тук вече трябва юристи, конституционалисти, специалисти по търговско право да коментират. Аз бих казал само още няколко неща, които според мен са конкретни и важни. Значи, с тези преходни заключителни разпоредби, освен че се създава несигурност, освен че има ретроактивно действие, което практически ще се въведе чрез този акт, се засягат конкретно цесии, които са правени, знаете, сделки, които са с предприятия, които са били длъжници, включително длъжници на КТБ. И възниква големият въпрос. Той не присъства в аргументите, които изложил президентът Радев, директно, в прав текст, но е в подтекста на тези мотиви. Големият въпрос тук е следния. Дали този законопроект срещу вторичното разграбване на КТБ не е едно продължение от страна на господин Певски в неговата схватка с Цветан Василев, с неговия бивш партньор и знаете собственик на банката КТБ, който в момента е в изгнание в Сърбия. И дали всъщност с този закон не се отваря вратичка за защитата на самите интереси по-нататък на Делян Певски по отношение, например, на Дунарит. Това са конкретните въпроси, които възникват. Много въпроси, много сложни въпроси. Отговорите на голяма част от тях, според мен, не знам всъщност дали някога ще ги научим, но пресрочихме времето. Това знам със сигурност и трябва да приключим този интересен разговор. Благодаря ви за това гостуване. Това беше политолога Петър Чулаков.